После като се върнат в залите, като се сетат за камерите, пак да влизат в залите. Всичко добро ви желая. Всичко добро ви желая и продължаваме с темата. Така, към нас се обърнаха хора от така нареченото движение за пряко гражданско управление и казаха: господин Цветков, искаме и ние като другите политици да се покажем пред аудиторията, пред публиката и да разкажем какво искаме да правим. Ето, заповядайте. Първо да ви поздравя вас и вашите слушатели и зрители за експедитивността. Нова телевизия във ваше лице, за съжаление не в лицето на всички ваши колеги, някои от тях делитват изпратените съобщения без да ги прочитат. Аз не мога да разбера що за... Не става дума за отношение конкретно към нас, но един журналист, ако не е любопитен, какво му изпращаш... Ето, аз съм любопитен. Вие сте алтернативата на тези, за които говорим до сега. Поне така се представяте. Да. Веднага можем да отговорим на темата, която преди малко коментирахте, на хората, които ви зададаха защо на вас директни въпроси. Тези въпроси към политиците трябва да ги зададат. Кои сте вие? Какво искате вие? Ето сега ви казвам, това е последната директива от Германия, току-що я получихме. Ние сме първата партия, всенародна. Вие имате, получавате директиви от Германия? Коментираме всяко наше изявление преди да приемем... Инициативата за създаването на това движение проистича от млади студенти и учени в Германия, българи, които основният учредител техен Николай, наш Николай Колев, пристига в понеделник в България. Ние тръгваме на совалка и страна. Учени и студенти в Германия създават движение за пряко гражданско управление. За пряко гражданско управление. За какво се бори движението за пряко гражданско управление? За пряко гражданско Освен да си прочете някаква декларация в студиото, за какво друго се бори? Веднага ще ви кажа, че още миналата година, август месец, в Народното събрание беше прочетен на първо четене законопроекта за пряко гражданско управление и той потъна в папките на Народното събрание. Много организации в България, ние не сме единствената, с аналогични идеи. Настояваме този законопроект, колкото и да не е съвършен, да влезе в рамките... Какво да стане с този законопроект? Мандат. Какво да се прави? Значи, прави се това, че всеки български гражданин, благодаря ви за вашето присъствие, има механизми, има закони. Каза се преди малко, има закони, защо никой не ги спазва? Еми, защото някой не ги спазва, конкретни личности не ги спазват, а не, че няма закони. Когато започнат да се спазват законите, ако има такива морални хора, следователно всичко ще е наред. Имаме закони, някой не ги спазва, много просто. Как ще стане това, Роси? Как ще стане това? Това според мен ще стане с участието и ангажимента на всички хора. На всички, не само... Но вие видяхте, че се проведоха, например... някакви протести пред Народното събрание преди известно време. Видяхте какво участие имаше там? Не, по-скоро според мен това е в ежедневието на всеки човек. Когато отива да пазарува, когато си води детето на училище. Не разбирам, бе хора, какво ще стане, какво ще се случи, обяснете ми го. За развитие на едно по-силно гражданско общество. Как ще го развиете това силно гражданско общество? От мен нищо не зависи. Ами да. Всеки си казва, няма да отида да гласувам, за кого да гласувам. Ами, според мен... Има нещо такова. Хората се прибират вкъщи, затварят се в своите кутийки и не го интересуват друго. Какво става? Е, защо? Нали той се движи по тези улици? Нали той отива в тези магазини? Нали нашите деца са в същите училища? Всичко това нас ни засяга, не само конкретно някого. Всички ни... Какво искате да се управлява с референдум или какво? Така, да, значи, ще помоля аз малко за думата. Значи, какво да разбираме, нали, под пряко гражданско управление. Може би от тук ще започнем въпроса и за това, да, за какво ние се борим. Значи, това е една по-висша форма, един по-висш етап на демокрацията изобщо. Значи, у нас демокрацията... Какво се демократичните... случва, бе? Не дайте да го обвъртате в... Съвсем две думи. Не, кажете, значи, ми го просто, бе. Какво ще се случи? Идеята... Ще имам копче вкъщи, което ще ходя да натискам, значи, за да вземем решение с него. Така, в момента това мнение, което даже имаше и предложение от страна на гражданите в първата част на предаването, се отправи публично в пространството. Отиде и си остана така в пространството и хората негодуват и казват: ето, вижте го този или вижте какво става в тази държава. Колегата Костов преди малко каза, това трябва да бъде отправено към политиците, но не към тези политици, които са в момент, защото в момента ние имаме олигархия, нямаме демокрация. Олигархия, буквален превод от гръцки, това е власт на малцинството. За разлика от демокрация, което е управление на народа, на демоса. Точно за това ние се бориме, за такава форма вече на политическо управление, за гражданско управление.
ето всеки гражданин това нещо да го отправи. Има някакво предложение. Това предложение, примерно, той може да го отправи към нас. Ние да го разгледаме. И когато излизаме за някакъв законопроект, той ще отразява мнението на много хора. В този смисъл, ние се определяме като нещо повече от политическа партия. Това нещо става и сега. Това нещо става и сега. В момента гражданите могат да изпращат писмата си до Народното събрание, до комисиите, така, в които значи... гледат предложенията. Вие какво различно предлагате? Питам. Ще ги четем. Така, а вие ще ги четете. И още нещо. Във всяка заседателна зала, в която конкретна комисия върши своята работа, по икономиката, по културата, по еди какво се, има камера, която всеки български гражданин има право да следи постоянно или когато има време. Ще прехвърляте Народното събрание в Big Brother. Кой спи, да. Кой спи и кой работи. Кой спи и кой работи. Ма там малко по-други неща трябва да се занимават, макар че те може би се занимават точно с такива неща, като в Big Brother. И затова това е едно от средствата, когато има гра. Не може, знаете ли вица, вие обичате вицове, защо в България не може да се случи гражданска война? И защо? Защото няма граждани. Има само селски войни. Едната е на Бърдоквата, другата е 23-та година. Така че, когато ние говорим за гражданско управление, ние дълбоко съзнаваме сложната психологическа ситуация, в която е българското общество. Това е болесно състояние. Значи, ние тръгваме от това, че... И затова не ни е срам да кажем, че инициативата произхожда от Германия. Те хора някак си отстрани, леко са се отделили, защото някой ще каже, бе, те там ще ме учат от Германия, те ще ми кажат какво да правят тук. Но тези хора искат да се върнат тук и ми зададаха въпрос в Хоризонт. А кой ще се върне там те с техните заплати? Викам, ще се върна, защото тях ги интересува състоянието на майка им, баща им, на родителите им, на роднините им, на близките им. И защото те имат морала да го направят. Нашата цел е да докажем, че политик и политика не са мръсни думи. Добре. Аз, понеже обичам конкретните неща, до тук това, което успях да извадя е, първо, ще четете писмата, второ, ще включите камерите в комисията, за да може да ги гледаме какво правят. Така. Това ли прякото гражданско управление? Не, ще предложим програми, върху които работим. В момента ние не сме политиканстваща партия. Ние сме всъщност една гражданска... Значи политиканстваща партия. Ще значи, когато човек се появява и казва, аз съм майстор зидар, мога да зидам. Да. Ето, показвам ви, този зид съм го изидал аз, този зид ще го изидам аз. Точно така. И така. В този смисъл вие ми кажете какво ще зидате. Веднага. Имаме комисии по всяка област на обществената дейност, в която работят професионалисти и в рамките на един месец, когато трябва да сме готови за нашето учредително събрание, тези програми, те ще бъдат фиксирани във всяка област с конкретните значи, не сте готови с програмите, имена още и отговорности. А? Значи, с готовността за програмите, аз разговор. За това нещо споменах. Значи, когато се формулира една програма, тя да не бъде изсмукана от пръстите. Значи, не аз в момента имам такава идея и искам тази идея да се предложи като законопроект, после да бъде приета и да бъде внедрена. Ама хубава или лоша, тя е моя. Напротив, значи, колективният разум, колективната воля на хората може да роди нещо много по-добро като своя потенциал. Как бе хора, не мога да разберат? Интернет. По интернет. Вече водим значи, този разговор. В момента и така... основното ни общуване наистина е през интернет. И, Смисля, аз сутрин си отварям компютъра и ви пиша в интернет. И вие ме четете. Да. Така. Абсолютно. И ще получите и отговор, и становище. Както и мнение на другите. Каквото правите вие? Същото, което правите вие. Вие сте отворен към публичното внимание и да говорене. Го чуете. И говорене. И се вслушвате в него, защото то се чува от всички, не само тук присъстващите. Вашето е гледано предаване. Да, да има въпроса как вие като трансмисия ще... Как сте казва? Значи ние предлагаме една идея, ние предлагаме това и подлагаме на обсъждане и налагаме необходимите корекции, ако се появи експертно становище. Добре, аз ако трябва всеки ден да се занимавам в интернет сутринта с това, какви закони да се приемат днес и каква работа да се свърши в държавата, за какво ми е Народно събрание и Министерски съвет? Вие ще се занимавате само с първата страна в света, която се управлява през интернет. Сферата на медиите. Да, или за електронно правителство отдавна се говори на някои места. Той има процентно участие в обществения и политическия живот. Значи, не става дума за самото управление, става дума за достъпа на обикновените граждани. За контрол, за участие. Ма как? И сега си имат достъп. Аз и сега мога да седна на Сергей да му пиша писмо. Няма ефект. Драги ми Сергей, това не е така, онова не е така и така нататък. Така, значи едно от първите неща, лесно е да се каже, това не е така.